Здравейте хора, аз съм МитиБГ и искам да ви се извиня, че въобще не съм снимал много време и ви казвам, че ще почвам. Тъй де, сега съм в някакъв сервер, ама сега това не е важно. Съжалявам, че не съм снимала от адски много време, вече ще се връщам, ще снимам, по-често, нали. Все пак аз имам малко работа, тъй като сме във ваканция и имам да чета и да уча. През учебната година има малка вероятност да снимам много, но ще снимам. Ако ще е по малко, то ще е по 3 пъти на един месец, най-много. Или всяка събота и неделя, ако нямам, нали, така да е работа. Сега трябва да влизам май да ви показвам нещо ново или просто ми кажете в коментарите на какво да снимам, защото нямам никакви идеи, мисля survival поредица, само че не съм много сигурен на 1.8, обаче ще е проблем с влизането на сървъри. Добре, просто ми кажете или да минавам някакъв jump map или нещо друго и вече няма толкова много да ми лагва. Надявам се. Да, 15 фп съм. Хубаво. Те сега... добре. Аз съм... Тук влезнал в един сервер. Дай да видим това. Ето го. Добре, и няма много често да снимам, както ви казвам, защото наистина много работа имам. Съжалявам за което. И благодаря за всички абонати. Даже може да се махне, да се ансъбнат за мене някои. Ама, толкова. Все пак абонатите не са лесна работа, но за мен не е важно абонатите. Важно е да ви харесват или да ви забавлявам. Така, то се стъкна. Добре, надявам се да ми кажете нещо, да не харесвате клипа, само да се абонирате. Защото не искам да го харесате, защото няма нищо хубаво, което да се хареса. Аз ще видя, ще почна ли survival поредица, мога да ви кажа на следващия клип. Другите ги изтрих, защото просто нямаше смисъл, пък и аз можеше да не качвам. Имаше такава вероятност, но ето че връщам се, така да се каже. Така. И между другото, само едно имам да ви казвам. Ако ще ми казвате нещо, по-добре го кажете само веднъж, не да го спамите в коментари, защото аз ще го видя. И да, това може да е, ама... Добре, телефона ми... Чай да видя кой ми е писал. Фейсбука. Добре, се едно. Така. Тъй... Както и да е. После... Това пиш защо ме следва. Чакай малко, това... Как му беше името? Чакай. Нали, това е моята земя, ама... така малка къщичка съм си направил някакво горе-долу. Да, това е един приятел. Да, чакай да му видя името. Да, Гиао. Значи... Добре, може и с него някои видеа. Не съм сигурен, но... Често ще е сам, трябва ми е само някой, който все едно да снима, някой да е просто, да има 100 или 50, най-много събс, ама да не е някой, който да има 3 или 2. Да е някой или от 20 до 50 и нагоре, да може някой да се хване с мен и да снимаме, като направо е пълна скука да снимам самичък, така че но ще съжалявам за това, за което. Че не съм снимал от адски много време. За което се извинявам отново. В момента ми звънят по скайп. И то на телефона. Чай малко, сега ще
Как се чу така в скайпа? Добре, само да видя какъв съм. Да, аз съм на линия случайно. Се направо почиваш, чай да му напиша. Така. О, за да ми лаги. Добре. Това ще е да знаете. Моля ви, просто кажете, колкото и да ви е тъпо и колкото и да ви е мързеливо да натиснете бутона, след това да напишете survival поредица или да мина някакъв jump map следващия клип или нещо друго да игра в някой private сервер, да се кандидатирам. Просто кажете, ако толкова много ви мързи, напишете ми го на лично съобщение, когато не ви мързи и винаги когато ще снимам, ще съм около след това 2 часа най-много в фенскайпа. Той ще има в описанието, всичко ще има. И описанието ще го променям, да. И това ще от мене. И чао. Надявам се да не ви е харесал, само да ви е информирал. И чао.